Зачестилите случаи на нападения от крайно десни групировки провокираха преподаватели от Софийския университет, Българския хелзински комитет и Сдружение 23 септември да се срещнат с медиите, за да обсъдят насилието. В основата на проблема всъщност е невъзможността на българското право да се справи с расистки мотивираните престъпления и растящия брой интернет сайтове с неонацистско съдържание. Репортаж на Илина Бисерова. Джавед е афганистанец, който от 8 години живее тук. За последните 5 е нападан 6 пъти. Удране по главата, с бухалки, с пистолет, наръгване с нож. Последно е нападнат в трамвай от група скинари. Да слизам и след като отвориха вратата и те ми плюваха върху лицето, аз исках да бърша и те ми казаха, че не бърши. И аз обърнах и им казах, че защо аз ти ви ругаете и ми пасувате и какво искате, аз не ви познавам. И те почнаха да ми бият в трамвая. Полицията не успява да помогне на Джавед, защото обикновено тези инциденти се смятали за изблик на хулиганство, а не на расизъм. Миналата неделя 8 души бяха задържани като предполагаеми участници в побой над младежи. Инцидентът стана на една от спирките на трамвай номер 20. Тогава група младежи пътуват за протест в защита на правата на чужденците в България. Други ги причакват на спирката с бухалки в ръце. Според Вътрешното министерство става въпрос за нападение на крайно десни с неонацистки настроения младежи над техни връстници с леви убеждения. Тогава в Мелето най-тежко пострада Борис Боев, който е от лявото сдружение 23 септември. Не пожелавам на никого да преживее това, което преживява моя син при първият удар в главата. Пълна загуба на паметта, със свален скалп на главата. Това не са хора неизвестни, това са хора, които са подкрепяни от институциите, които призоваваме да реагират. Това е абсурдно. Според младежите, обществото трябва да бъде ангажирано, защото в противен случай мълчанието ще продължава да подхранва ксенофобията, насилието и престъпленията, мотивирани от расова омраза.